Здравейте! Започва русенското издание на Знание БГ. В най-влиятелния за българското възраждане вестник Македония, издателят му Петко Славейков, гледайки към страните с развито образование, преди 150 години пише нещо много важно. Там, където няма невежи хора, казва той. Той, злочестините и сиромашията са по-редки. Всеки, който е пригоден от училището за добра работа, може да си спечели, ако иска, добро положение. Дали е вярно? Продължаваме май и до днес да се чудим. Ето какво ще видите в това предаване. Как се справя с дистанционното обучение едно многодетно семейство и защо приучава децата си на труд в семейната ферма? Защо ролята на психолога става все по-важна и извън пределите на училището? Работа с деца със специални образователни потребности. Какво е да свириш на цигулка, докосвана от легендарния майстор Георг Хених? Среща с ученик от Националното училище по изкуствата. Главната ни тема е свързана с единственото средно и най-голямо средищно училище на русенската община Сливополе – Свети Паисий Хилендарски. Училище, което приема като призвание и мисия работата си в мултиетническа среда. Гостувахме точно в навечерието на последното затваряне на учебните заведения. Имаше лек момент на изненада да разбера, че това училище в Сливополе е на цели 127 години. Сега си говорим за неговото настояще и за неговото бъдеще с директорката инженер Мария Мирева и с заместник директорката Фиданка Челикова. Госпожо Мирева, накратко профила на училището какъв е? Ми в училището в Сливополе се обучават към момента 310 деца от 9 населени места плюс град Сливополе. Извозваме 145 ученика, средищно училище сме и сме единственото средно училище в общината. Преди 3 години избрахте хуманитарен профил, който до тогава беше природо-математически. Защо хуманитарен, госпожо Челико? Избрахме хуманитарния профил, защото предметите, които се изучават с засилено изучаване. Това са история, география и биология. Те се изучават до 12-ти клас и децата, които остават при нас след 7-ми клас, са с по-слаби възможности и социални, и мотивацията при тях е по-слаба и намалена, и трудно се обхващат тези деца, понеже те са от малцинствен произход. На повечето от децата родителите са в чужбина, контрола е намален и нашата цел е по-скоро да ги приберем в училище и естествено накрая, когато завършват те 12-ти клас, да се дипломират. Смеем да се похвалим, че за последните 2 или 3 години успеваемостта на завършващите 12-ти клас е 80-90%. Това ще рече, че въпреки, че са от такъв сложен происход, нали, с различно разбиране на учебния процес, учениците все пак получават средно образование. Това е една много важна функция на вашето училище и вероятно това е част от профила на училищата в по-малките населени места. Вие сте не само училище, вие сте един притегателен център, който подава ръка на децата, помага им да избегнат една неподходяща и неблагоприятна за тях среда. Много е важна целодневната организация. Каква е базата ви? Разполагате ли с всичко необходимо? Да, разполагаме с квалифициран персонал. При нас така наречени нередовни учители няма. Разполагаме с автобуси, за да извозваме децата. Разполагаме с стол. Осигуряваме на децата от 1 до 4 клас безплатно хранене, закуска, обяд. На тези, които са от 5 до 7, безплатен обяд. На всички деца, които пожелаят. Осигуряваме занимания по интереси. В училището функционират различни клубове. Имаме вокална група, имаме клубове за спортни дейности, имаме клубове за изкуства. Работим по различни проекти, по които децата вземат участие. Опитваме се да приобщим и родителите и тях да включим в дейността, която развиваме.
Много е важно. Да, като примерно изработваме мартинички заедно с родителите, разпространяваме ги, подаряваме ги и по този начин успяваме да убедим и родителите, че нашето училище е едно хубаво и безопасно място за, за техните деца, за да спечелим тяхното доверие и да могат децата до 12-ти клас да идват на училище. Няма как да ни ви задаме този въпрос. Как се справяте в условията на пандемията? С дистанционното обучение, с работа в електронна среда? Казахте, че много от децата са от социално слаби семейства. Справяме се. Опитваме се и смятам, че сме успели в приличен мащаб да се справим. Всички учители разполагат с лаптопи, осигурени от училището и училищното настоятелство за закупуването им. На децата, които не могат, родителите са, не могат да осигурят средства за връзка, разполагаме с около 20 таблета, които раздаваме на децата, когато сме в електронна среда. Осигурили сме платформа за работа в синхронен режим. Ние не работим асинхронно, поради особеност на нашите родители, които не могат да помагат на децата. Целият ни обучителен процес протича синхронно. Аз не знам дали това ще е типичният пример, но нека сега да покажем работа в електронна среда през едно семейство с три деца на различна възраст. Как мина урока? Тя госпожата ни обясняваше там за Серафим главно. Yeah. И дай домашна работа. Светлана Лападжова и съпругът ѝ имат три деца. Голямата дъщеря на 21 години е студент. Синан е в 6-ти клас, а най-малкият е на 5 години. Естествено, не ходят на училище и градина. Майката проявява разбиране, но споделя очевидното. Разбира се, че им дойде на децата в повече. Мисля, че е време наистина да направим нещо и за тях. Колкото е възможно да споделим, нали, ни като родители колко ни е трудно, нали, да оставаме и вкъщи в неплатен отпуск, защото имаме подкрепата и социална, но пък все пак децата ни трябва да бъдат участници в училище, нали, да се учат. Синан има част по литература. Изучават разказа на Йовков Серафим. Казва, че литературата е сред любимите му предмети. Признава, че вече отдавна му липсва присъствието в училище. Защото там сме всички, виждаме се, говорим с помежду си, пък тук в една стая. Семейството споделя съдбата на всички, които няма на кого да поверят децата си при обучение в електронна среда. Светлана вече е изразходвала платения си отпуск, което, разбира се, се оказва недостатъчно. Трети месец излизам в неплатен отпуск. Аз работя с деца с увреждания в Ралис Балис. И ми се налага да оставам с моя син, защото в момента и той се нуждае от подкрепата ми, тъй като сега е в такава възраст, че те се разсейват. Бащата също работи в Русе, но семейството едва ли щеше да се справя, ако не бяха големият двор и оранжериите. Истината е, че всички са впрегнати в стопанството. Подходящо време децата работят наравно с родителите си, които смятат този труд за изключителен възпитателен фактор. През свободното си време, нали, поне нещо да свършват и едновременно и да се учат и да помагат. Много е важно, да, и това все пак, нали, да се умеят, нали, да работят, защото живота не се знае къде ще ги закара, какво би искал от тях за в бъдеще. Учението си е и то е един важен процес, през който няма как да ни минат. А личното стопанство в Сливополе съхранява българските традиции и дава на всички радост от досега с най-различни животинки. Разделяме се със Светлана с пожелание годината да е плодородна и това да е последният ти неплатен отпуск, наложен заради затворените училища и детски градини. Едно от най-важните неща за вас, което подчертавате и в вашия сайт, е работата в мултикултурна среда и че приоритет за вас е възпитанието в дух на национални и на етични ценности. Нека да разкажем малко повече за това. Много е шарен състава на вашето училище. Ами, както и госпожа Мирева каза, в нашето училище се обучават деца от 11 населени места. Първо това е
различно, защото всяко населено място е характерно със своята си култура, със своята си духовност. И децата, когато постъпят в първи клас, възпитанието им е коренно различно. И особено важна е ролята тук на началния учител, който трябва да обедини тези различия в децата и да успее да направи колектив от тези малки деца. А сега в този момент на пандемия е много трудно това, защото той не е близък толкова до самите ученици. Те се виждат и се наблюдават през монитора, което не е естествената среда на обучение. И най-големи трудности се срещат при това, че нали, няма го прекия допир на учителя до ръчичката на детето, но в по-големите ученици тези неща са поизгладени вече и децата се чувстват добре, нищо, че са от различна културна среда, от различен етнос, от различен происход, в различна ситуация живеят. Имаме при нас наистина деца в много слабо социално положение и това вече в по-големите класове, 5 и 6 клас, децата не се делят чак толкова много и е много добра атмосферата на работа в тези класове. От това, което чувам, прави извод, че е много важно да работите и с родителите, госпожо Мирева, така ли, и с семействата. Да. Успявате ли да намерите диалог, нека да кажем, с най-трудните, най-сложните случаи, защото някой наистина, някой от родителите сами са се изолирали и са се поставили в... Да, за да достигнем до всеки един, освен психолога в училището, имаме и медиатор, който е човек от общността, говори езика, който се говорят в общностите и чрез него ние влизаме в всяко семейство. И когато имаме проблем, отиваме на място, говорим, убеждаваме, работим с лидерите на местните общности, поддържаме, познаваме се лично с тях, поддържаме контакт, търсим ги за съдействие, когато имаме проблем с това да не пускат дадени дете да не посещава училище. Медиатора, класния ръководител, лидера на местната общност. Опитваме се да обединим усилията на всички, само и само да дадем възможност на всички деца да развият своя потенциал и да имат шанса за по-добър живот, като се образоват. Давате шанси на деца с специални образователни потребности, около 20-тина са те. Аз ви предлагам да продължим разговора след малко в тази посока, на да видим работа с такива деца в училището. В ресурсния център на училището специалистите подпомагат обучението на децата с специални образователни потребности. Картинка, това какво е? В нашето училище имаме 20 деца, които са на ресурсно подпомагане, 5 от които са на индивидуална форма на обучение, посещават ресурсния център в град Сливополе, работят психолог, логопед и двама ресурсни учители. Имаме 2 обзаведени кабинета, наскоро спечелихме и проект миналата година, в края на месец август. Проекта дава възможността да бъде обзаведен отново още един ресурсен кабинет с необходимите пособия и материали, които са нужни за обучението на тези дечица. Снежана Богданова е сред специалистите, които сметат, че присъствието на децата с специални потребности в общи часове е изключително важно за развитието им. Да, напълно съм убедена и съгласна в тази подкрепа. Децата трябва да бъдат в масовия клас, тъй като там усещат подкрепата на своите съученици, на своите приятели. Създава се една много добра и положителна другарска така атмосфера, която им помага в процеса на обучение. Заедно с класните ръководители и с другите колеги-педагози, те успешно се интегрират в образователния процес. С помощта на ресурсния учител, на психолога и на логопеда на нашето училище. Важен момент е, че от подкрепа имат нужда не само децата. Търсят ме и родителите за различни въпроси от социален, битов характер, семейства, които трудно понякога разрешават проблеми със своите дечица. Дори по време на онлайн обучението имах такива срещи. Изключително голямо е желанието на децата да посещават кабинета на психолога. Навярно намират доверие, подкрепа и успехи за реализация на своите цели и мотивация за тяхната по-нататъчна реализация в живота.
Истина е, че има немалко семейства с битови и социални проблеми, които се задълбочават с извънредните мерки заради пандемията. Така ролята на училищния психолог се разширява и става все по-важна. Снежана Богданова потвърждава, че се увеличават и децата, които я търсят в училище за помощ, съвет или подкрепа. Важен фактор за един от основните приоритети – училище без насилие. Предполагам, че и средата в училището е изключително важна за възпитаването и за обучението на тези деца. Какво правите още в тази посока? Училището прави впечатление с една много приятна и така модерна среда. Първо, ние като средищно училище се постарахме още в самото начало, когато закриха училищата по другите населени места, да обменим малко интериора в училище. Подменихме шкафчетата и чиновете, което е една среда, която е приятна и красива за работа. Относно сегашното положение на пандемия, във всяка една класна стая, дори и началния курс, е оборудвана с благодарение на училищното настоятелство, с мултимедия, с лаптоп и с други необходими електронни средства, които наистина на този етап са не много ценни и необходими за работата на всеки педагогически специалист в електронна среда. Някакви програми, проекти, идеи за бъдещето и за модернизирането на училището в Сливо? Училището участва в няколко проекта, като наблягаме на обучението по български език, който при нас е немайчен за повече от децата и за успешното представяне на нашите деца по външни оценявания и ДЗИ-та е безкрайно необходимо допълнителната работа. Работим и по проекти, свързани с подновяване на материалната база, която ползват децата със специални образователни потребности. Работим по проект, който дава възможност да работим с децата и с родителите от етнически малцинства и заедно да изработваме различни неща, да поддържаме материалната база, да обучим и родителите на някои обикновени неща, които за общността са новост. Така че ние използваме всяка възможност, за да разнообразим дейността си, не само като обучители, но и като възпитатели, и като посредници в общността и да разпространяваме знания, патриотични идеи, любов към България. Търсите ли връзки с тях след като са завършили? За тяхното развитие? Връзки с институции, поддържате ли? Изобщо какво се прави, за да могат да се, както се казва, реализират те след това в живота? Има ли добри примери? Има. Да, при нас за девойките е малко трудно да продължат. Тъй като тук няма висше учебно заведение в Сливополе, което е парадокс. Но въпреки всичко имаме няколко девойки от малцинствен происход, които са студентки в Русенски университет и учат за медицински сестри и акушерки. Имаме няколко младежи, които учат там селскостопанска и друга, за инженери. Но още, нали, като бройка, това са единични случаи. Целта за сега на младежите е 10-ти клас, за да вземем книжка, най-важното нещо, а за девойките 12-ти клас. Много ви се иска да модернизирате и физкултурния салон и това е много важно, така ли е? Така е, да. От години физкултурния салон е малък за обема на бройката на нашите ученици и децата от начален етап са ощетени през зимата. Много трудно се осъществяват часовете по физкултура и спорт, което пък е много важно за тях. И надяваме се през новия период на европейските програми да има и такава, с която да се включим, за да построим нов, голям и хубав салон, тъй като средствата, които са необходими, са безкрайно големи за нашето училище и даже за общината. Ами, с тази надежда да завършим, благодаря ви за гостоприемството. Гостувахме на Средното училище Свети Паисий Хилендарски в град Сливополе.
И от Сливо поле към Националното училище по изкуствата професор Веселин Стоянов в Русе. Предполагам, че е удивително вдъхновение да свириш на инструмент, докосван от голям майстор. Един ученик свири на цигулка, ремонтирана от прочутия майстор Георг Хених. Спомняте ли си прекрасната балада на писателя Виктор Пасков за чешкия майстор Лютиер, който разказва на малкото момче вдъхновяващи истории за изкуството и Господ? Днес ще ви срещнем с млад русенски музикант, който свири на цигулка, поправена не от кого да е, а от лютиера Георг Хених. По-скоро е един любопитен факт. Той няма някаква историческа такава значимост, а по-скоро емоционална. Факта е, че наш ученик от 9-ти клас, цигулар Преслав Ламбев, свири на стара цигулка, която преди около 100 години е репарирана от Георг Хених. И това е любопитно, защото Георг Хених е едно живо същество от плът и кръв, а не е художествена измислица на Виктор Пасков. Той е бил музикант, резбар, дошъл след освобождението в България заедно със свои сънародници да ни помага. Колко сме били благодарни, се вижда от книгата «Балада за Георг Хених». И става приятел с Апостол Калоферов, тромпетист, с чийто оркестър обикалят Египет, Италия, Испания, Русия и после се установява в България. Свирила е на кларинет и на контрабас, започнала е да се занимава с правене на инструменти и някъде от към 300 година си поставя една уникална цел да сложи началото на лютиерството в България и всъщност той изпълва до край своята мечта, защото след него оставя след себе си двама доста добри лютиери. Единият е Иван Калоферов, син на неговия приятел Апостол, а другия е Франц Кристодоров. Ако той е началото, първата стъпка, то за създаване на лютиерска школа в България става дума през 1949, когато е първото състезание за лютиери и го печели Иван Калоферов. И пък цигулката, като всички такива любопитни интересни неща, попада съвършено случайно при госпожа Галина Карагирова, която е учителка на Преслав, една възрастна болна жена, чрез техни други приятели, свързва се с нея и казва, че иска да продаде старата си цигулка на съпруга си, с която той свирил в началото на века. Вътре в цигулката има ръчно написано Георг Хених, 1922 година. Някога тази цигулка е била в ръцете на този човек и се надяваме сега това да е знак за едно много добро бъдещо развитие, защото Преслав е от така нашите надежди. Аз не знаех много за цигулката, когато първо я взех. Нали? Знаех, че е доста стара цигулка, защото нали, погледнах вътре какво пише. Но сега напоследък разбрах нали, какво се случва около цигулката като цяло. Като свирите на тази цигулка, по-лесно ли е в сравнение с друг инструмент? По-трудно ли е? Тя вдъхновява ли ви? Със сигурност вече имам малко по-така отношение към инструмента, след като разбрах всичко, но всеки инструмент си има своето нещо си има. Всеки инструмент е различен, няма един същ звук. Има доста разлики от един до друг инструмент и мисля, че това го прави по-специален. Преслав скоро ще се раздели с този инструмент, но любовта към музиката ще остане. Завършвам това русенско издание пак с думи на Петко Славейков. Учителите държат бъдещето на народа в ръцете си, казва той. Допълвам само, че тази мисия днес е особено трудна заради наложеното дистанционно обучение. Според мен физическото присъствие на учениците в класната стая има само компромисни алтернативи.
Дано те да приключат и децата отново да се върнат колкото може по-скоро в класните стаи за постоянно. Всичко добро!